Опазването на земеделското имущество. Всеки се спасява както може, години наред. Някои фермери намалиха площите с царевица, защото тя е твърде привлекателна най-вече за циганите. Около беритбата на череши се развихрят истински войни все още, въпреки че нещата се поуталожиха май. Земеделци пропищяват, че някакви неуловими особи натирват животните си в нивите им. Пчеларите са пропищели от кражби и то на едро, там се работи с замах професионално и т.н. Иди прави бизнес селата. Много млади хора се отказвали тъкмо заради тези набези на кръци. Всичко общо взето остава безнаказано. Действа все още един архаичен закон за опазване на земеделското имущество от миналия век, от далечната 1974 година. В него се говори как да се опазят ТКЗС-тата и АПК-тата. Тогава най-важното собствеността е държавна, а сега частна. След промените започнаха едни упражнения на депутати. Предлагат промени в съществуващия овехтял закон за опазване на селско-стопанското имущество. Уж партиите от целия политически спектър загрижено казват да, промени трябва да има. И после се изпокарват и до там. Не успя да прокара законопроекта си професор Иван Станков, предпоследният, който се пробва. Последната такава изява направи Александър Мацуров от ГЕРБ. Неговият законопроект вече беше разгледан в парламентарната комисия по земеделие и храни. Има предложения от различни парламентарни представители. И как ще протекат нещата между първо и второ четене, не е ясно. Хич пък не е ясно дали и този законопроект няма да сподели съдбата на предшестващите предложения. Потъват в забвение. Съществува от опит доказано твърдение, че е по-лесно е да построиш нова къща, отколкото да поправиш старата. А в случая старата къща, т.е. законът от 1974, е просто динозавър по отношение на новите икономически реалности. Та от предложението на Мацуров до председателя на Народното събрание става ясно, че най-големият дърт, видите ли, в селата са кравите и овцете, които някакви неуловими призраци пускат в чуждите ниви. Между 200 и 500 лева да бъде глобата при първо нарушение, за второ до 1000. Ама кой е нарушителят, собственика, който често остава скрит, горският пастир изпълнил заповедта му или двама пастири за заблуда на противника, единият водил животните, другият ги прибирал. Съществуват сериозни въпроси, на които и професор Станков се затрудни да отговори в предложения от него законопроект, който не видя бял свят, а именно... Ако и сега се вмени като задължение на кметовете опазването на земеделското имущество, то откъде пари? А те са нужни за плащане все пак на известните още от миналото полски падари или доброволни сътрудници. Само от глобите или и държавата ще помогне. На една кръгла маса в Раковски участниците бяха изчислили. 32 милиона лева ще трябва за това. Сумата била едва 0,025% от брутния вътрешен продукт, който земеделието създава. Но управляващите от предишното правителство се направиха оглушка. Ще бъдат ли въоръжени тези пазачи? Ако да, какво ще кажат от Министерство на вътрешните работи? Дали не трябва законови промени? Кой ще изхранва евентуално арестуваните крави и овце? Те къде ще пребивават? В кравешки затвори ли? А може ли потърпевшите да се принудят да продават плодовете и зеленчуците си само на тържища и на пазарите на производители? Ако не го сторят, ще бъдат ли глобявани? И така, дали последният законопроект ще бъде формален акт, носещ политически точки, или ще отговори на реалностите? Давещите се от кражбите вече му намериха колая. Романтично нощно преспиване на къра, например, или сдруженица, които плащат на охранителни фирми, защото техните момчета здраво пипали и знаели как да бият без да личи.